Към края на днешното петъчно предаване чакаме всички почивните дни, но имаме, колеги, още няколко неща да кажем. Още няколко неща. Аз сега ще разкажа една изключително интересна история за едно 8-годишно момченце. Казва се Макс Александър, много е популярен в социални мрежи, в Инстаграм. Има милиони последователи. Аз вчера се запознах с неговата история. Още не мога да повярвам, че е истинска, обаче е истинска. Макс Александър е бъдеща звезда на модния подиум. Един от най-актуалните дизайнери, който дори е ушил палто на Шарън Стоун. Между другото, на 8 е в момента. Да. Шарън Стоун, между другото, го рекламира и чести прави, че го прави това нещо. Момченцето е американче, родено, това е палтото, което е направил за Шарън Стоун. Тук има апликации на ръкавите. Гледай го, да, роден на 2018 година. Майката е художничка и го записва в специално училище по изкуствата. На 4 години той проявява някакво влечение, интерес към модата, към кроенето. Между другото, неговият прадядо е бил така известен майстор на кройки. Кройката е най-трудното нещо в модната индустрия. Да. И на 4 години той казва, че иска да учи професионално, както и да звучи това, за шивач. Записват го на такъв курс. И следващата година, 2021 година, той има ревю при това кутюр. Той е ревю виша мода. В момента е изключително популярен. Много хора си поръчват при него неща. Аз се убедих, че наистина той шие, защото го виждам с машината. Криси сложни материи. Невероятно. Това се шие много трудно. Той в началото е започнал да се учи, като използвал платове и панделки и е използвал тиксо, за да залепва материите и панделки. Или пък възли, завързал някакви възли. Лека по лека се усъвършенства. Дано това момче наистина стане звезда, да не се загуби по пътя, защото е невероятен звезда, талант. Ама смисъл на 8 години, да стане абсолютно доказателство за талант е това нещо, защото той не е имал достатъчно време да научи някакви специфики. Нали? Явно е, че е почнал с връзване, но поздравления. Ма не, аз виждам, че и круи, това да круиш. Аз съм виждал и 90% от хората, които се обявяват за дизайнери, не могат да направят една кройка. Да, то това е най-сложно. Това наистина е най-сложно, защото от него зависи как ще падне тая дреха, как ще стои всяко нещо, а не просто да всеки от нас сигурно може да вземе две парчета плът, да, като случай да върже нещо. Той прави всичко от началото до края. Той прави скицата, той си избира плотовете, той шие, круи. И всичко, просто поздравления. Да, много Боян, е сладък. Колко стана, Жоре? Кой? Боян. Боян. Защото да... имам две деца, ти кой? Да, ти вече ако София кажеш шие, по свободното време. Ма той към ракетно инженерство. Добре. Това го минахме с дизайнер. Мисли, че го служи с Мъск. Просто не знам къде е. По-скоро може да свържим Крис с момчето, за да ти направи на теб едно такова хубаво по-тоско. От мен не само Шарън Стоун да има. И като заговорихме за мода, скъпи колеги, цяла седмица си говорим за черния петък, за Fashion Days и за играта, която провеждаме съвместно с тях. Много благодарим на всички зрители, които се включиха. Искам за финал да ви прочета един коментар. Отново по темата за най-милия подарък, който сме получавали. Най-милия подарък, който съм получавала, е от малкият ми брат, именно стихотворение, което беше написал за мен. Все по-малко неща така правим лично един за друг. Обикновено купуваме подаръци за по-бързо. Това е страхотен подарък. И сега, в момента, който чакаме 5 дни, трима от вас ще спечелят всеки ваучер за пазаруване на стойност 300 лева от Fashion Days. Ние вече изтеглихме победителите и съм готова да ви ги покажа. Ето ги и ваучерите. Започваме с първият ваучер за Foxylicious. Така, с никнеймове ще го караме, защото ги теглим от Инстаграм все пак. Честито, ще се свържем с теб, за да ти обясним как да си получиш наградата. Следващият е за Савова. Честито и на теб. Да си купиш нещо хубаво или пък може и подарък да направи на близък човек. Знаем ли, може да не е за нея. И последната е Даниела Ес Данева. Честито и на теб, Даниела. Благодарим много, че се включи в играта ни. Браво, чак ги надписа, браво. Ма да, абсолютно. Инфлуенсър. Случва ми се и друг път да правя инстаграм игри, но пък тази ми беше, може би, най-приятна. Така и във вашата компания, и с любими мои клиент. Души ще си вземат сега те хубави неща, които предлагахме цяла седмица, а ние... Не. Да. А ние... Ще се свържим с тях. Ще се надявате на момченцето да ви направи нещо. Да имам този късмет. Да можеш. Само да кажа на нашите зрители и най-вече на печелившите от играта ни, че ние ще се свържим с вас, за да ви кажем точно как да си получите наградите.
Честито. Да, честито. Аз пък нещо извън модата, висшата мода, където нищо не разбирам. Не, че това, което ще кажа, разбирам нещо, но аз мислех, че ние сме най-големите пиротехници с нашите велики нестинарски танци, но се оказа, че и в братска Англия има подобни, да кажа, обичаи. Казва се Bonfire Night. Разбира се, става въпрос за огън. В градчето Оттери Сейнт Мери в Девън хора, мъже, жени и деца обикалят препълнените улици, като носейки на гърба си бъчви с горящ катран. Ама това е много опасно. Това звучи изключително опасно. На всичкото отгоре е изключително страшно. До 180 кг са някои от бъчвите. Ама има и деца. На малките деца с малки бъчонки, които са съответно до 8 галона, на тия, които са до 18 години. Малките деца също с горящ. Малките деца също горящ. Наистина не е толкова и безопасно. Безпроблемно и безопасно, защото е имало и много изгаряния, включително имало човек с 10% изгаряния. Естествено езически обичай, естествено обичай за гонене на зли духове. Казват, че адреналина, който получават да ходят с тези горящи бъчви между огромната тълпа от народ, който е излязъл по улиците, било нещо невероятно. И казват, един ден в годината, възможно да се позабавляваме, хората забавляват по различен начин. Някои пият от бъчва, други ги палят, да. И ги носят. По-добре да пием, да ни по-добре да пием, по-добре да се палим. Много, много по-добре. От нас толкова за тая седмица, скъпи зрители. Починете си събота и неделя, забавлявайте се, бъдете с близките си, а от понеделник до петък с нас, всеки ден точно в 9:30. Чао!